Здравейте, казвам се Красимир Йорданов, на 53 години от град Сливен. Тази година, пролетта, за първи път чух за клиника Норидент. Дойдох с голям страх, нещо ново беше за мен и се направих консултация при доктор Нури. Никога не съм предполагал, че ще попадна на такъв специалист, изключително любезен. След направения преглед при него, установи, че няма възможност да поставя няколко импланта. Моят случай клиничен беше такъв, че трябваше абсолютно всички зъби да бъдат извадени и на тяхно място да се сложат базални импланти. Подходих със страх, но той ме увери, че действително клиниката е на много високо ниво, опита му е изключително голям. Екипа, с който работи, е също големи професионалисти. Абсолютно безболезнена операция ще бъде. И действително, юни месец, когато дойдох за първи път, останах изумен, под пълна упойка, по мое желание, си направих операция, бяха ми извадени зъбите, които бяха в устата ми и на тяхно място поставиха базални импланти Базел Фикс. Не повярвах, че операцията ще бъде толкова успешна. Отначало бяха поставени 14 импланта, като след поставянето на временните зъби ми беше казано, че трябва да се храня с по-леки храни, да изчакам 3 месеца и да дойда на втория етап за поставянето на допълнителни 8 импланта и на тяхно място постоянни зъби. След първата операция наистина се успокоих, всичко беше много професионално, не почувствах болка, възпаление, по никакъв начин. Изумен бях. Близките ми, на които разказвах, даже и не вярваха на разказа ми. Никой не може да повярва, че на такова високо ниво може да се работи и то в България. Само бяха слушали в Западна Европа, че има такива клиники в Германия, но никой не му се вярваше. Сега съм за втори път, вече са ми поставени постоянните зъби. Самия аз не мога да повярвам, още не мога да свикна с мисълта, че действително имам такива качествени зъби, които по никакъв начин не се различават от моите естествени. Аз ги чувствам като свои. Не мога да повярвам и не мога да свикна още с тая мисъл. Ще ми трябва малко време. Не мога да изкажа благодарността си както на доктор Нури, така и на целия му екип. Не съм очаквал, че има такива професионалисти. Никога не съм си представил, че в България може да има такава клиника. Очарован съм, възхитен съм и съм благодарен на целия му екип. Благодаря ви за вниманието.